Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че Ти ни събра този следобед на молитвено събрание. Днес, Господи Исусе, ще си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания, за Твоята смърт, благодарение на която ние сме тук. Благодарение на Твоята кръв, на Твоята жертва, ние сме записани в книгата на вечния живот и Ти ни даде това право да се наречем Божии деца. И сме такива. И Ти благодарим. И знаеме, че никой не може да ни грабне от ръката Ти. И сме опитали, че никой не може да ни грабне от ръката Ти. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, да помилваш тия, които се противат на църквата, които ни преследват, които съчиняват лъжи и клевети против нас, християните, които разнасят клевети, да ги докараш до покаяние. Господи, помогни да си спомним нашите грехове, всеки за себе си през днешния ден, откакто се помним до този момент, да си спомним греховете и да ги изповядаме пред Тебе, за да бъдем очистени, за да бъдем осветени, за да бъдем народ свят, защото Ти искаш такъв народ. А освещението става само чрез Твоята кръв, Господи Исусе Христе, и за това помогни ни. Ние всички сме недостойни, но заради Твоето достоинство да вкусиме от Твоето тяло, да вкусиме от Твоята кръв, Господи, и да се причастим към Твоята невеста, защото ние знаем, че има още една невеста, която е в този свят, но която е Изавел и която няма нищо общо с Теб, ако и да се нарича с Твоето име. Ние Те молиме, Господи, да ни опазиш от лукавия. Ние Те молиме, Господи, за България и за християните в целия свят. Отче наш, ние идваме при Тебе в името на Исус с смирение и Те молиме да ни простиш греховете. Искаме Твоята защита за всеки един от нас и помещенията, които използваме. Запази народа ни от идолопоклонство, от магиосничество, от сатанизъм. Дай му вяра, надежда и любов. Направи го единен и благодарен. Дай на България правилните управници. Помогни за приемане на закон против корупцията. Пази България от финансово затъване, от терор, от терористични актове, настъпващи епидемии и природни бедствия. Благослови и изчисти земята ни, и водата ни, и храната ни, и въздуха ни, който дишаме. Запази живота, здравето на децата, да няма между тях и близките ни наркомани, алкохолици. Господи, молим за снабдяване България с достатъчно дъжд на време и закривай градовете и селата ни. Бъди милостив към еврейския народ, мисионерите по света. Дай единство в църквата, снабди нуждата ни от молитвен дом, от молитвени домове. Не семейните да се задумяват на време за подходящи партньори с любов. Сплоти семействата ни. Дай на всяко от тях собствен дом и изобилни
благословение. Не допускай контролираш дух на раздор и кнухарство помежду и върху твоите чада. Научи ни да бъдеме благодарни, търпеливи, постоянни във вярата. Да обичаме, а не да мразим. Да разбираме вместо да контролираме. Да печелим приятели. Да стоим един зад друг и до друг. Да се научиме да прощаваме и забравяме. Покажи милост и освободи ни, молиме те, като знаеш нашите нужди, болки и проблеми. Освободи ни от нуждите, болките и проблемите. Не само нас, но и близките ни. И води ни всички към покаяние. До тук другото са цитации. Господи, молиме те да ръководиш това наше събрание, души святи, да се покоряваме, да си спомняме за греховете, които сме извършили, да се каеме, защото стоиме в Твоето присъствие и помогни, Господи, да Ти бъдеме верни до край. Искаме, Господи, да устоим до край, за да бъдеме с Теб през вечността, да бъдеме с Твоите свети, да бъдеме с Твоите ангели. И сега да направим отречането. Господи Исусе Христе, Сине Божий, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и възкръснал за нашето оправдание. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. И техните родители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Унищожих проклятието. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. А ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания и други сатанински магиосничества и други дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, че Ти ще унищожиш делата на дявола. Сине Божий, моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в Твоята църква. Унищожи делата на дявола в нашата страна. И нека да се явят Божиите дела.
Моя живот. Моя живот. Семейството ни. Семейството ни. Църквата ни. Църквата ни. Страната ни. Страната ни. За Твоя слава. За Твоя слава. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им дела. И от всичките им дела. И от всичките им ереси. И от всичките им ереси. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Желая тук на земята. Желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И с Твоите ангели. И с Твоите ангели. Алилуя! Алилуя! И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ. За мой личен Господ. За мой личен спасител. За мой личен спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. И душата ми. И душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Слава да бъде на името. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Може да се... Се молеше за България. Има един стих, ама не знам как се номера. Господ говори на пророка Елемия. Ще се застъпиш ли, сире, ще се застъпиш ли за народа си? Да. А пък в първото глава, втора глава, пише, че ако се застъпиме за царя, които са ви писали, ще имаме тих и спокоен живот. И ги вързваш, че всички така помогнат. А когато каза управлява и събранието, един диригент дирижира. Какво? Когато каза да управлява събранието, да води събранието, един диригент дирижира. Святия Дух ще бъде диригент на това събрание, а ние трябва да се покоряваме. 716. Колко? 716. 716. Тук ти е по-добрите. Айде, брат. За любовта му към мене, как от кръста ме изкупи, и кръвта си той проля. Слава, слава, алилуя, слава, слава, алилуя, слава,
знаете, о Спаситель облак. Кръв душата ми раздяла. Thank you.
исцеление, мир, покой. О Иисусе, само в Тебе спасение доми. Няма друга Те надежда, ако не помогнеш Ти. 487, радост, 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 Евангелието на Лука. Приближиха се при него всички митари и грешници да го слушат, а фарисеите и книжници те роптаха и казваха: Той приема грешници и яде с тях. А Исус им каза тая притча: Кой от вас, имайки 100 овце, като изгуби една от тях, не остава 99 пустинята и не тръгва подири изгубената, докле я намери? И като я намери, вдига я на рамената си радостен. И като дойде дома, свиква приятели и съседи и им казва: Порадвайте се с мене, защото си намерих загубената овца. Казвам ви, че тъй на небесата повече радост ще има за един каш грешник, нежели за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Или коя жена, имайки 10 драхми, ако загуби една, не запаля светило и не помита къщата и търси грижливо да я намери? И като я намери, свиква приятелки и съседки и казва: Радвайте се с мене, защото намерих изгубената драхма. Такава радост, казвам ви, бива пред ангелите Божи за един каш грешник. И още каза: Един човек имаше двама сина. И по-младият от тях рече на баща си: Татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И баща му им раздели имота.
Не след много дни младият син, като събра всичко, отиде в далечна страна и там прахоса имота си, като живееше разпътно. И след като той разпиля всичко, настана голям глад в оная страна и той изпадна в нужда. И отидете се представи от едного от жителите на оная страна, а той го прати по земите си да пасе свини. И той бе петимен да напълни корема си с рожкови, но свините ядаха, но никой не му даваше. А като дойде в себе си, рече, колко наемници у баща ми имат в изобилие хляб, пък аз от глад умирам. Ще стана и ще отида при баща си и ще му река, татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Направи ми като един от наемниците си. И станато отиде при баща си, когато беше още далеч, видя го баща му и като му домеля и като се затече, хвърли се на шията му и го обцелува. А синът му рече, татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. А бащата рече на слугите си, изнесете най-хубавата премяна и го облечете. И дайте пръстен на ръката ми обуща на нозете. А докарайте за колето угоеното теле. Нека ядем и се веселим, защото той е мой син, мъртъв беше и оживя. Изгубен беше и се намери. И взеха да се веселят. А по-стария му син беше на нива. И навръщане, като приближи до къщи, чу песни и игри. И като повика едного от слугите, попита, що е това? Той го рече, брат ти си дойде и баща ти заклал гоеното теле, защото го прие здрав. Той се разсърди и не искаше да влезе, а баща му излезе и го канеше. Но той отговори на баща си и рече, ето, аз толкова години ти служа и ни веднъж твоя заповед не пристъпих. И мене никога дори козле не си дал да се повеселя с приятелите си. А като дойде тоя ти син, който прахоса имота ти с будници, за него си заклал гоеното теле. И той му рече, чедо, ти си винаги с мене и всичко мое е твое. А трябваше да се зарадваме и развеселим за това, че тоя ти брат мъртъв беше и оживя. Изгубен беше и се намери. Амин. Може да седнете. Не, но и също се говори в тази глава. Загубените овце. Тук има някой си съблазнал, че казва, остави 99 и тръгна да търси загубено. Не ги е оставил, нали, оние, които са живяли на село, знаят, че на полето има така наречените егреци, където влизат овците, затварят се с едни прегради и там има големи овчарски кучета, които пазят стадо. А стадото на нашия Господ се пази от ангели. Така че няма страшно. Той не ни оставил, когато е тръгнал да търси загубеното овца. Овчарските кучета са символ на пророците, които се издигат в Господ ги издига в църква. Трябва обаче да даваме думата, когато Господ говори чрез някой от присъстващите, Святия Дух може да предупреди, може да каже нещо. Ето сега, аз благодаря, Бог е дал сън на брат Кирил, че двама души ме преследват и само чакат да се отклонят, за да ме ударат. Дебнат ме хората, Господ да ги помилва, но аз знам, че Господ ме пази. Искам да им кажа, че Господ ги вижда тия, дето ме дебнат. Да ме уловат в дума или нещо друго. Господ ги вижда и това, което са намислили, да не им се случва. Но трябва да прощаваме, защото днеска ще си спомниме за кръвта на Господ Исус Христос и трябва да прощаваме на всички. Трябва да се молиме. Трябва да си спомним греховете. Но тук искам да направим впечатление в момента да чета Лествицата от св. Йоан Лествичък,
И той казва, когато всеки ден си спомните си греховете, които сте вършили от деца, но не си спомняйте сексуалните грехове. Защото тогава дявола ще почне да ви върти само с това да се занимава. Освен това, внимавайте с тия сексуални грехове и не съдете никого, защото обикновено в тия сексуални грехове хората увеличават греховете на другите, а собствените си ги умаляват и викат, е голема работа, нали, това нищо не е, онова нищо не е. Но тук само това мога да ви кажа, че това чух, това казвам. Оние, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. Защото много хора в днешно време считат, че блудството е нищо. И изневярата е една авантюра. Една авантюра. А тая авантюра може да прати в ад. Та ти спрати в ад. Затова, ако имате сън, ако имате видение, откровение, ставайте, дигайте ръка и го казвайте. По другите църкви има такъв ред. Първо, видението, сънят се казва на пастира, ако пастира прецели, тогава се казва. Тук, в момента, ако имаш видение, го казваш, ако си сънувал сън, го казваш, а останалите трябва да разсъждават за какво става реч. А ние трябва да разсъждаваме, защото Господ иска да ни опази, да ни предупреди, да не залитнем, защото има такава опасност. И моля ми се, спрете с тия съдилища по адрес на пастирите, само с това се занимава, то се занимава, значи аз прочетах, казах ви мисля, казах ли ви, сънувал съм сън, че Пилев ще бъде наказан за това, че разгласява греховете на пастирите. За това, че разгласява греховете на пастира. Какъв е реда? Греха на пастира в църквата, да се отиде. А не в света. Не в света. Нека ми чуе пил. Не може да разгласяваме греховете на патриарха. Нали, това, което е минало, което ни е дадено, което е, но не можем и греховете на пастир на Конгрешанската църква, защото искам да ви кажа, че цялата църква, Конгрешанската, съгрешихме, включително я. Аз не бех в Конгрешанската църква. Христо Количев беше ми записал член на Конгрешанската църква, но ми се обади по телефона и каза, имаме събрания. Вика мен, тия събрания не ме вълнуват, ама губиш ми, нарушаваш ми форума. Ами викам, няма да дойда на събрание, ако вие се препирате там и се карате кой да стане пастир, аз не участвам тия борби, тогава те задраскам от списъка ми и задраскай ми. И той ме е задраскал там, от член на Конгрешанската църква. Няма значение. Но, казвам го това, за да запомните, че цялата Конгрешанска църква се опълчихме срещу Бога. Защото вземахме страна. Както проповядваше, Бог да го прости, брат Христо Количев, ревностен християнин, ревностен пастир, страдал за Господа. И изведнъж каза, аз изследвах писанията и съм твърдо убеден и знам, че хляба на тайната вечера е бил квасен. И тогава до мене седеше сестра Тинка Галчев. Тя каза, брат Петре, момента чувам, за тая дума квасен го свалям от амвона. Вика ми, иди му кажи, страх ме. Ти иди му кажи. Аз отидах и му казах и той каза. Аз не вярвам на нейните казваници. Следващата неделя, е тук дойдоха две джипси, едни униформени, едни цивилни милиционери. И го свалиха от амвона. И цялата църква настръгна. Настръхна срещу държавна сигурност. Включително и аз. И цялата църква и аз съгрешихме против Бога. Защо? Защото Бог каза. Бог каза, че го сваля от амвона. А ние викаме, няма да стане. И на следващата неделя сестрите
И майките с малки деца заобиколиха амвона. И Христо на амвона. И не пускат милиционерите. И ние крещим и викаме уа. И какво стана? Дадоха ги под съд. Караха го в затвора. Бехме там на делото. И аз питам главния специалист от комитета по вероизповеданията, господин Цветков, защо свалихте Христо Куличев от амвона? Но аз съм забравил това откровение. Аз съм го забравил. Затова ви казвам, каже ли се нещо, става и нема да се плашиш. Бог го говори. Бог го говори. Иначе цялата църква не беше да се греши. Защо го свалят? Защото с брат му са единствените пастири, които се заинатиха и не искат да подпишат декларация на държавна сигурност, че сътрудниш двамата. Затова Цветков не знае защо го свалят. Питам майор Николов от държавна сигурност, защо сваляте Христо Куличев от амвона? Как защо бе? Те развиват трескава религиозна пропаганда с брат му. Те считат, че го свалят заради трескава религиозна пропаганда. И аз съм забравил. И когато се прочете присъдата, съдийката чете и казва, намира ги съда за виновни и ги осъжда Христо Куличев на 8 месеца затвор, Димитър Куличев на 6 месеца затвор, аз се обадих отзад и казах, и тая е дъщеря на Пилат. И аз съгреших и осъдих съдийката, която изпълнява Божията воля. Разбирате ли какво става? И цялата църква се надигна и там пред съда, и тук не го пускат другия пастир, и всички крещат и викат, искаме си Христо Куличев. И тогава сънувах сън. Цялата тази църква изведнъж се срути. Стана само на тухли, но тухлите нито една тухла не се чупи. И от небето се чу глас. И, а вот, славата премина. Цялата църква се опълчи срещу Божията воля. А държавна сигурност изпълни Божията воля. Разбирате ли какво става? И затова не взимайте страна. Не се занимавайте с тия. Не ставайте защо Господ слага. Той е защо дига оне, защо събара оне. Сега чета разни форуми, не ги четете. Бенемин Пев гърми срещу Динко Желев. Бил не знам какъв. А аз сънувам сън, че пред вратата на църквата на Бачо Киро има трима пастири. Георги Чернев, Иван Зарев и Динко Желев. И пред всеки един има по един казан. И една лопата, толкова голема, дето слагат хлебовете в урните, се дигна, ама дръжката е цак накрая на улицата на Бачо Киро. Чак там некъде. Дига се до небето и удра котела пред пастир Черне. Той се смачка и почерна. Удра котела пред Иван Зарев. Той се смачка, почерна, но неква така напрегна след вътрешна сила и се нормализира, но си остана черен. Удра котела на Динко Желев. На Динко Желев котела подскочи и се калайди и събял. И аз го срещам на халите и казвам, брат Динко, имам едно откровение за тебе и за църквата на Бачо Киро. Ха! Ще остави Господ Исус Христос в тронната зала и ще дойде да говори на Петър Велев. Какви ги говориш, бе? Добре, бе, 5 минути нямаш ли сили да ме изслушаш? Нямаш ли 5 минути да ме изслушаш? Добре, ще ти изслушам. И му разказвам съня. И ме пита и казва, какво означава това? Това означава, че Георги Чернев ще умре, Иван Зарев ще се разболее и ти ще стане председател на 50-ния съюз. Така ли? Ела да го кажеш, вика, неделя. Ела да го кажеш. Разбирате ли, че Бог е преценил и първия, и втория, и третия ги е преценил и е казал, той ще бъде. И сега по форме,
Той полковник, той агент, той доносник, той е такъв. Какво правиме? Какво правим? И целият народ български чете и слуша и вика, гледайте и християните какво правят. Гледайте и с какво се занимават. Нека ме чуе Бенимипе. Бог противник си, когато си се опочил сега срещу Динко Желев. Нали, той се е преминал. Какъв ще да е? Бог е преценил. Затова, моля ви се, тука не ме занимавайте с политика. Нали, брат Патриков каза, трябва да имаме отношение, трябва да вземе отношение, трябва да имаме отношение. Взимайте си отношение, но мене не ви натрапайте отношенията. Не ви натрапайте вашите отношения. Вие си ги имайте отношенията. Нищо не става без Божията воля. Разберете го. Нищо! Нищо не става. Това, че аз съм тук на 89-та си година е по Божията воля. Амин. Знаете ли колко хора искаха и ходеха и майор Николов ми каза, писна ми от тебе, от твоите доноси. Пишат тук доноси против тебе, искат да те махнем, искат, пречиш им, не знам какво пречиш. Писна ми от тебе. Тия хора, дето пишеха, си отидаха, аз стоя тук. Колко опити праха да ме ликвидират. Трудови злополуки. И ценирали автомобилника да строят. И сега благодаря за този сън на брат Кирил, че аз съм отворил вратичка, за да ме дебнат някакви трима, ли са трима ли беха, или двама. Двама. Ме дебнат да ме хванат в някакъв град, да ме обвиняват и да може да ме свалят. Ако тия девто ме дебнат са свеци и са вода не ни пита, нека ме дебнат. Но те трябва да знаят, че Господ ще им върне и ще им покаже всичките гнусоти, които са извършили през живота си, когато съдат мен. Или когато съдат Панталей, или когато съдат Кирчо, или когато съдат някой друг. За какво говорихме тук? За какво говорихме? За тия злите християни. За злия брат. Той не иска да нарече брат си брата. Той е твой син. Той е твой син, си доде. Той е твой син, бе. Той ти е брат, бе. Той е твой брат, бе. Може да е такъв, може да е блудник, може да е прелюбодеец, може да е крадец. Господ го търси, за да го спаси. Небето е пълно с бивши крадци, с бивши блудници, с бивши разбойници. И вие знаете кой влезна пръв в небесното царство. Разбойника на кръст. Не влезна председателя на Синедриона. Нито Пилат, нито някой велик герой. А влезна един разбойник, който повярва и се покая. И това чака Господ. И това чака сега. И ако имаме нещо против некого, сега прощавайте от сърце. Защото ако не прощавате, и Господ няма да ви прости. Тази сутрин, като се молих, чух глас. Търся доброволци, търся доброволци, които да застанат в пост и молитва за освобождаването на Криси, на Владимир, на Любомила. Има ли доброволци, които един ден в седмицата да застанат в пост? Като свършиме службата, не бързайте да давате обещания. Защото ако не ги изпълните, после ще ядете бой. Направете си сметка, дали можете един ден да устоите на хлеб, не на хлеб, а само на вода, ако е възможно и без вода. Ако можете и без вода, един ден и молитва. Тия трима наши братя да се молиме, тия нали, пети сестри и брат Владо, да се молиме Господ да ги освободи, да ги развържи. Има, те си знаят каква е мъката на тия семейства и на тия домове. Те си знаят, защото на нас не е лесно. От тук отиваме си дома, прибираме си, четеме си, молиме си, но те знаят какво става.
Това иска Господ от нас. Малко да се потруди. Мъничко да се потруди. Но това става доброволно. Доброволно. Не да обявим аз, обявявам пост, да ставаме пост и молитва. И така да се върнем за драхмита и за овцата. И като се връща, намери овцата, овчара се радва и казва: тая моя овца беше загубена и я намерих, радвайте се заедно с мене. Такава радост бива, казва, за един кажеш се грешник, пропаднал грешник, крадец, разбойник, убиец, наркоман, лудник, прелюбодеец, който казва: до тука, до тука съм с греха, до тука, на небето е радостен празник. Ангелите се радват. Какво трябва да прави този, който е казал до тука? Няма да стане без да приеме Исус. Сам, макар че пише апостол Павел, че има и такива хора, които имат силна воля и може да кажат на греха, нали, на алкохола, на цигарите, на това да каже, да устоя. Но много е лесно с Божията помощ. Това, което те изкушава, това, което те съблазнява, без да си срамуваш да му кажеш: това ме изкушава, Господи. Това ме изкушава, Исусе, и те моля, защити ми, опази ми, и Той е готов да ти помогне, да те развърже, да те освободи. И ние сме свидетели, но за съжаление слушах Пламен Петров, напълно, нали, аз го говоря в книгите, че получаваме освобождение, получаваме изцеление от неизлечими болести и не можем да опазим освобождението си. И не можем да опазим изцелението. Не можем. Защото се връщаме обратно в света. Връщаме се обратно в света. Защо се връщаме обратно в света? Защото света ни привлича. Привлича ни и ни завлича. Не само привлича, но и завлича. И затова сега тук ще ви прочита малко нещо. Некой ми изпратил слово от Бога до пастирите на църквите в България. Защо не говорите на людите ми за святост? Пастири, защо не научихте християните да се обличат, християнките да се обличат като жени, посветени на благочестието? Защо допускате в събранията ви жени, облечени като блудници, с къси поли, панталони, деколтета, прозрачни дрехи, гримирани като Изавел? Разголени жени се поклащат отпред в хвалението и съблазняват моите синове. Нека тия, които съблазняват Божите синове, да знаят какво правят. Нима мислите, че приемам такава хвала? Това е мерзост пред мене, шум в ушите ми. И вие допускате всичко това. Как ще застанете в съдния ден пред мене? Защо не научихте моите дъщери да си покриват главите, когато се молят или пророкуват в събранията ви? Как четете словото ми? Защо не правите ученици, както ви заръчах, а правите свети и само слушатели? Тялото Христово от една част ли се състои? Само с презвители ли? Къде са пророците? Къде са учителите? Къде са благовестителите в църквите? Защо не давате думата на всеки? Всеки има право да стане и да ви прекъсне, ако има откровение. А вие контролирате всичко, вместо да оставите Святия Дух да води събрание. Идвам скоро, оправете светилниците си. Тези думи ми даде Бог да ги предам на пастирите. Сега ще дам информация за произхода на гримовете и боядисването на косите. В древността хората рисували лицата си, за да измолят милост от боговете. За проститутките било задължително да имат златни коси.
През 1770 година английският парламент приема закон, обявявайки всяка жена, престъпила, преластила мъж с помощта на грим за вещица. В 1800 година кралица Виктория въстава срещу употребата на червилата, обявява ги за символ на пошлостта. В древна Елада червилото е било използвано само от жриците на любовта, разбира и проститутките. Използването на грим означава измама, лъжа. Лъжата е един от смъртните грехове. Жени, които боядисват косите си и ногтите си, които се гримират, представят една фалшива красота, лъжат, а на лъжците вечна тъй муйче се въпада. Опомнете се, покайте се и живейте скромно като жени, посветени на благочестие. Червилата съдържат олово, което причинява рак, трифенил фосфат, в лаковете за ногти уврежда ендокринната система и създава репродуктивни проблеми. Много хубава проповед бе облеклото ни, като много хубава проповед за облеклото ни, като царе и свещеници на Бог има Пинкевич, всъщност ходящия пред Бога. Родих се в евангелско семейство, дъщеря на християнски родители. Винаги слушах моите родители и моя пастор. Омъжих се за пастор Ролф Шут и трябваше да оставя служението на моите родители, за да бъда с нашето служение. Когато се оженихме, той основа служение. По-рано се обличах така, че да угодя на моя съпруг. Бях много суетна, носех обици, козметика, червило, тесни, дрехи, къси, рокли, обувки на високи токчета. Това беше до 24-та ми година. От моя гледна точка аз трябваше да угодя на съпруга си, да бъда жена на пастора, трябваше да ходя като леди. Харесваше ми да нося мини половери и шорти от дома. Аз мислих, че това е не е скандално, защото си бях у дома. Веднъж се молех, Господ ми показа видение за църквата, която се издигаше при грабването и аз виках отчаяно. Господи, не ме оставяй! Той ми отговори, ако искаш да се издигнеш, трябва да промениш своите дрехи. Когато завърших да се моля, преобляко своите панталони и риза, но аз се не разбирах защо е това, което се случи. Веднъж през нощта, когато отидох да спя в тясно късо женско облекло, имах кошмар. Събудих се, натоварването върху мен беше тежко, не можех да дишам. Извиках, кръвта на Исус и кошмарът и чест. Аз не разбирах какво се случи, но както се омъжих, аз все още лягах да спя в шорти и долно бельо. Молих се на Господ сутринта, за да получа отговор. Същата нощ сънът ми се яви ангел и каза, не спи с скандални дрехи, ти си храм на Святия Дух. Той свята по всяко време и на всяко място, във всяко отношение, всяка сфера на твоя живот. Знаеш ли часът, когато Господ ще дойде, за да вземе своята невеста. Може да дойде сутрин, късно вечер или на разсъмване, да потърси своята невеста. Не знаеш, ще бъдеш ли грамната жена в глутата си, даже ако си облечена в тези дрехи за Бог, понеже Бог е свят. Невястата трябва да е девствена, без порок, трябва да има масло в светилника си по всяко време, за да не угасне светилники. Неговото пришествие да не е заварило неочаквано. Всеки път, когато спиш така, ангелът, който те пази, се срамува и се извръща,
а демонът приближава към теб. Ангел Господен укрежава тези, които имат страх към Словото и покорство и живеят свят живот. Тези хора имат страх от Бога. Ангелът не си тръгва от тях. Ангелът на Господа се опочва около ния, които му се боят и ги избавя. На следващия ден отидох при съпруга си да викаме към Бог за освобождение. Този ден в моя живот ще бъде забелязан завинаги. Когато моят съпруг и работници започнаха да викат, аз почувствах силно помазание върху тялото си. Аз не можех да стоя и паднах на земята, съпругът ми разбра, че Бог се работи с мен. Продължавах да викам заедно с работниците. Тази нощ беше една от най-дългите в моя живот. Почувствах как моят дух излиза от тялото ми. Видях събрание, пълно с ангели, работещи над освобождението на човешките души. Ангелът, който се явива в моя сън, каза: Норма, Господ ми заповяда да ти открия скрити неща, които ти не знаеш. Той би дал твоята невинност, видял е твоето посвещение, затова Бог ми заповяда да ти открия тайните на вечността. Ангелът ме хвана за ръка и каза: Да отидем в Ада и да отидем надолу. Дойдохме в тъмно място. Моите мисли бяха като на параноик заради страданията. Аз чух милиони викове, които можеха да направят глух всеки човек. Те викаха за помощ. Бяха човешки души, които се хващаха за моите крака, но аз нищо не чувствах. Видях огромно отчаяние в тези места. Огнен пламък, който изгаряше телата от едната страна и демони, мъчещи ги от другата страна. Аз вече започнах да полудявам на това място. Почувствах някакво негативно чувство, в същото време страх, гняв, омраза. Почувствах сънливост, глад. Може да почувствам съдът на ада. Ако ангелът не беше с мен, тази горещина щеше да ме разтопи. Светлината излизаше от тялото на ангела, ме окръжи и предпази тялото ми да не изгоря. Видях огън смесен с лост и кръв, с пот и кръв. Този огън стана червен. Почувствах смъртоносна миризма на сяра, която никой на земята не почувства. Ангелът позволи чувствата ми да не станат докоснати. Аз не страдах и не полудях. Знам само, че горчиво се разкаивах за всички мои грехове и обещах на ангела да се освещава повече и повече всеки ден. Видях хора в ада в дрехи, които са носили на земята. Огънът разтапяше дрехите върху телата на хората, но после отново се връщаше в нормалното състояние. Попитах ангела, защо дрехите на земята остават тук, ако това е духовно място. Ангелът каза: Хората, които умират с греховете си, носят със себе си своя разум, спомени, грехове, своите светски дрехи. Дрехите, които виждаш на тях, действително са духовни дрехи. На небето има нещо от това, което е в света. Нито дрехите на земята, нито бяла дреха на небето за всеки светия. Няма дрехи в ада. Човек носи това, което е използвал в света. Ангелът посочи една душа, която кървеше от това силно страдание. Осъзнах, че тази кръв не беше от плът, но от невидими неща, но в същото време е реално. Трудно е да се обясни. Ангелът каза: Това, което виждаш, са духове, но те изглеждат сяка са от плът и кръв. Страданието в ада е толкова ужасно, че душите страдат като чери са плът. Ангелът каза: Тези дрехи символизират това, че те не са съблекли стария човек.
След това отидах в едно място в Ада, където имаше индустриален комплекс. Там видях мини половери, шорти, ризи, без ръкави, поти, рокни, сцепки. Погледнах и видях жени, които са ходили с разкошни рокли, други в къси рокли, други в тесни рокли, други в рокли с огромни цепки, други с мини поли. Нема да го четем цялото. Те бяха с окъсани дрехи, провиснали и ги мъчаха. Изпълваше се мястото от писанието. Вместо благоухание ще има гнилота, вместо пояс въже, вместо накъдрен косип плешивост, вместо нагръдник опасване с вратище, вместо красота белези от изгаряне. Вместо луксозно облекло имаше дрехи от чували. После видях жени облечени в тесни поли, къси поли и тесни рокли в Ада. Казах на ангела, това също ли е грах? Ангелът каза, всичко това са дела на Сатана на земята. Той изопретява тази мода, за да занесе голямо количество души в Ада. Той вдъхновява и дава идеи на стилистите, за да правят скандални дрехи. Ангелът каза, тези жени, които виждат в Ада, са вярващи, които ходят в тази мода. Аз казах на ангела, аз ходя в такива дрехи в църквата, където ходя. Също ходят в такива дрехи и други хора. Никога не съм виждала жена облечена прилично, скромно. Във всички църкви, които съм посетила в този град. Ангелът каза, Сатана вече започна да унищожава много църкви. Отначало малко, които се подчиняват на суетата. Видях демон с обувки стокчета, 10 сантиметра, които се търкалаше и се изкачваше по земята. Аз попитах, защо този демон се държи така? Той ми отговори. Това е демонът на чувствеността. Участва в парадите на кралиците на красотата и на подиумите и вече влиза в църквите. Много Божии слуги вече носят техните обувки с високи токчета. Аз попитах, кои са те? Той каза, те са демоните на развода, те предизвикат разрушаване на семействата. Те знаят, че бракът е един, те принуждават вярващите да се развеждат. Ангелът и аз напуснахме това място и се отзовахме в друга долина. Видях жени в Ада, които са рисували себе си. Видях червила, растящи и превръщащи се в змии. Видях моливи за очи, които се превръщаха в черви и влизаха в хората. Видях боя за коса, която се произвежда в хотел в Ада. Видях жени, които са подстригали и боядисали косите си, бяха плешиви. Видях демони, които издиват киселини върху главите на жените, които са боядисали косите си. Нейният череп се разтопи и тя викаше при тази болка. Видях демон, който скубаше косите на една жена и режеше костите из бръснат. Бръснеше косата и до скалпа, когато не се появи черепа. Жената крещеше от болка. Друга част, жената, демонът каза, косите, които се подстригат на земята, ще бъдат подстригани и тук. Друга част от писанието, Исаия 3:4 беше изпълнен. Место добра, сложени коси, плешивост. Ангелът каза, кажи на църквата да не си режат косите и да не ги владисват. Косата е дадена место покривало. Аз казах, трябва да постригам краищата на косата си. Ангелът ме погледна сериозно и каза, не постригвай краищата на косата си. Аз бях обезпокоена за сестрите в моята църква, защото те всички постригват косите си. Видях една жена с козметика на лицето си. Тази космета се превърна в киселина и нейното лице се разтопи и изгоря. Видях жени с червило. Техните устни
падаха и на тях оставаха само зъбите. Друга част от Исаия 3:24 се изпълнява. Белези от изгаряне вместо красота. Видях модели и актриси, които са си правили пластични операции. Видях как техните лица се деформираха в ада. Видях жени, които са си слагали силикон. Демоните късаха силикона и казваха: това ни принадлежи. Ние го изобретихме тук в ада. И те се смееха. Цялата мода на земята е това, което ние правим. Видях един демон, който беше целият с обици от цялото тяло. Имаше огромни обици на ухото си, на носа си, на китката беше пълна с гриви, шията му беше пълна с инжири. Никаква суета не идва от Бог. И жените носят това, което Сатана хвърля в този свят. Видях демони, които режат пръсти, пълни с пръстени, с черепи, кости, с камъни и други. Видях демон, който режеше ушите на жени и мъже, които носеха обици. Видях демони, които отрязват главите на жени, които са носили колиета, и мъже, които са носили синджири. Ангелът каза: украшенията по тялото развръщават сърцето и превъзнасят плътта. Те откриват това, което се намира в сърцето. Луцифер се възгорда, когато видя славата си и тялото си покрито с скъпоценни камъни. Има още много, но да не се увличаме повече. Нека всеки си вземе бележка от тази жена, след това е дошла на себе си, тя е пастирска жена и вие знаете какво става сега по света. Няма разлика между света и тези, които излизат, да ги виждаме там на телевизията при Благовест Белев, с опънати панталонки по тялото, да се кълчат наляво, надясно, нарисувани, совици. Всеки ще отговаря за себе си. Но прочетах ви го, за да се събудим, да се видим къде сме. Къде пътуваме? Защото ако дойде Господ и ние се намираме в това състояние, как ще стане грабването? Как ще отлетим? И така, Господ даде още един пример там с жената, която загуби драхмата и отиде да помете и намери и я намери и повика съседките и им каза: радвайте се заедно с мен, защото намерих загубената драхма. Така Господ се радва, когато един загубен християнин се упомни и се свести. И се свести. И така модата да бъде по-настърни от нас. Като че ли има противоречие против това, което ви прочетах, и това поведение на Господ към блудния син. А той иска всички тия, които така се рисуват, така се гласат, така ходят с токчета по 10 см да се кълчат, че да се събудат и да дойдат при своя небесен Отец и да кажат: тате, съгреших против тебе, изложихте тебе, татко, аз се наричам царска дъщеря, царе и свещеници. Представяте ли си царете и свещениците облечени по този начин? Казвал съм този пример, защото в Кипър ми зададоха въпроса. Там се събират в Евангелската църква българи, турци и роми в едно събрание. И една от ромите каза: брат Петре, позволено ли е в църквата да се играе кючек? Викам: не е позволено.
И как така не е позор? Еми, разсъждавайте. Ако роб може, така ли? Ами представете си, че патриарха играе в Александър Невски ръченица. Ходжата играе в джамията Кючек и пастира играе казачок. Може ли това да бъде в църквата? Ама не, но това не е приятно. Ама не има приятно, бе. Има мерка. Има мерка пред Бога. Представате ли си цара, президента, да излезе на площада там и да играе кючек или да играе казачок или да играе ръченица? Не е редно. Нали сте цара и свещеници? Нали сте царски дъщери? Трябва така да се носим както царски дъщери. Ама нали Бог е милостив? Да, милостив, и точно за това говорим. За милостта на Бога към върналия се блуден син. Ще отида, ще си поживея. Това е нормално за всеки човек. Той си въобразява, че като отида в света и като се насити на удоволствията, ще бъде много щастлив. Ще дойде разочарован. Така казва една френска пословица. Всички пътища в този свят към щастието водат до едно и също място. И това място се казва разочарование. Само един път води до истинското щастие. И това е пътя, истината и живота. Който е намерил този път, той ще намери истината и живота. Иначе ще минете през разочарование. За съжаление, нали, аз наблюдавам от много години мои приятели, които се ожениха, които им се родиха деца, момчета, момичета, и те тръгнаха да търсят щастието и го търсят точно там. Там, в света, в удоволствието. И някои много закъсаха. Много закъсаха и не могат да се измъкнат от там. Защото ги обладаха духове, които не искат да ги пуснат. Не искат да ги пуснат. Затова внимавайте на децата си, внимавайте на близките си, внимавайте и вие. Внимавайте, защото те лесно идват, лесно се настаняват, но трудно напускат хората. Трудно напускат. И поведението на другия син. Тойът твой син изповяда имота ти с блудници, а сега си заклал погойното теле и се весели за това, че той се е върнал. Така бива на небесата, когато един голем грешник се кае, но който се кае, а неформално се прави, че се кае. Защото има хора, които отиват на църква и се правят, че се каят. Или изпълняват някакъв обред там. Нещо, което не го вярват. Господ няма да си зарадва на такъв християнин. А трябва да падне и да каже това, което съгреших. И откакто се помни, ако има такъв между нас, който не се е каял, откакто се помни до днес, каквото е съгрешавал, от малко момче си спомни грехове, къде се е бил, какво е откранал, какво е направил, да го изповяда пред Бога и да вика: прости ми, Господи. Съжалявам, Господи. Прости ми, Господи. И той ще ти даде увереност, че греховете са ти простени. И повтарям за ония, които дойдоха по-късно, Свети Йоан Лесвичът казва: не на всяка молитва повтаряйте пред Бога сексуалните грехове. Защото дяволът веднага ще пристигне и ще почне да ви ги рисува колко са красиви и колко е хубаво да изневеряваш на жена си или на мъжа. Не ги повтаряйте. Господ ви ги е простил, забравете ги. И така да не бъдем като този
брат, който бихме го сравнили с един редовен, ревностен християнин, църковник, който редовно ходи на църква, активен е в църквата, но когато дойде един грешник в църквата, гледа на него с презрение, гледа на него с подвисоко и го презира и не си дава сметка, че Господ го обича. Този блуден син може да бъда аз, може да бъдеш ти, може да бъдеш сестро ти. Сега, когато се молиме, трябва да кажем: Господи, съгреших пред небето и пред Тебе. Ако някой обаче каже, че не е съгрешил, той, казва апостол Иоанн, е лъжец. И не само е лъжец, но и прави Бога лъжец. Това, което е най-страшно. Човек, който каже, че не е съгрешил, нарича Бога лъжец, понеже Бог каза: всички съгрешиха. Единствен ти, Господи, си праведен. Единствен ти си праведен. И така ние ще се молим за нашите грехове. Господ да ни ги прости, но да приемаме ония, които се каят. Но ония, които се перчат, не може да им помогнем. Те трябва да ги оставим да отидат в света, да се наживеят, да останат ограбени, да помещават за рожкови, но никой не им ги дава, и тогава да се върнат при своя небесен Отец. Ние може да им дадем съвет, но не може да ги спрем. Ето, Мартин ни извика да говорим с него. Поговорихме с Мартин, обаче Мартин си знае неговото. Отиде си в света на гълта наркотиците, сега е в училище ли, какво е там, дом за превъзпитание. Дай Боже да му помогнат. Но аз знам, че няма да могат да му помогнат. Ако те не са християнско общество, няма да става. Защото наркотика е демон. Наркотика го е измислил дявола. И он е, който го взима, за да стане щастлив, да се чувства щастлив, мами себе си. Оня, който пали цигарата, за да се почувства щастлив, мами себе си. Оня, който казва, ще се напия, за да забравя, мами себе си. Убива себе си. А ние сме задължени според това, което много често брат Христо цитира, да се молим за всички тия човеци, които са наши близки, роднини, приятели, братовчеди, деца на вярващи наши брати и сестри. Господ да ги доведе до спасително покаяние. Аз вярвам на това откровение, което е дадено на тая пастирска жена, че така ще бъде в небето. Че по време на грабването всички ще бъдат грабнати с тия дрехи, с които са в момента. И ако грехни са неприлични пред Бога, не знам как ще застанат там. Как ще застанат пред Бога? Добре. Знаете много добре притчата за блудния син. Тя се чете или се проповядва по време на постите, за да се опомним, да се свестим, да се върнем при нашия небесен Отец, но и да приемем нашите брати и сестри, които решават да се обърнат към Бога, да се върнат при Бога и да ги приемем и така, както Бог приема грешни. Да ги приемем с радост, с любов, да ги посрещнем. Слава на Бога, брати и сестри, малката Дария е изписана от болницата
и Бог сигурно нормализира температурата. Благодаря ви, че се молихте за нея, сестра в Господа. И така малката Дария е здрава и сестрата благодари, че Господ е изцелил това момиченце. Ако има друг, който иска да прослави Бога или пита нещо за блудния син или иска да допълни нещо от това, има нещо, че тази сестра, пастирска жена, говори само за жените, защото тя е била жена, но и за мъжете се отнася също поведението и държанието. Аз си спомням, на няколко души са им правил забележка на Боли на Ливада мъже да не идват на църква с къси панталони, защото както е неприлично жената да идва с къси панталони, така и мъжа е неприлично. Може ли да отидеш при президента, имаш среща, обиденция с президента и ти се явяваш при него по къси панталони? Върви ли? А кой е президента? Грешник като теб. А Бог, като станеш пред Бога, по къси панталони. Така че нека да огледаме себе си. Как се държи в църквата? Как се обличаме? Да ни даваме повод на хората. Ето, чуйте какво казва Господ чрез ангел. Съблазнявате синовете ми. Ония жени, които съблазняват мъжете по църквите. Съблазнявате синовете ми. Божите синове ги съблазняват. Ще разруша Йерусалим, защото жените на Йерусалим ходят с бирнати глави и съблазняват мъжете. Има го записано в Библията. Ще съсипа Йерусалим за това, че жените на Йерусалим ходят с бирнати глави и съблазняват мъжете. Знаете какво стана сега в Сирия? Какво стана там? Знаете ли какво стана? По времето на Валак. Жените на Валак съблазниха мъжете на Израел и загинаха 23 000 войници. Точно на това време, на това място е станало земетресение. 23 000 бяха избити за това, че съблазниха мъжете. Така че жените са виновни, но и мъжете са виновни за това, че се съблазняват. И нека сега, когато ще се молим и ще пристъпим към кръвта на Исус, да си дадем сметка. Съблазнихме ли някого? Съблазнихме ли? И аз съм свидетел на мои приятели, които съветваха синовете си какво да правят с момичетата. И без да си дават сметка, тия мои приятели имаха и дъщери. И казваха на синовете си какво да правят, как да издържат момичета, да ги минат и да ги зарежат. А ако това ти е дете, а то е дете на Бога, да го излъжиш и после. И после, приемете предвид, че има такива чувствителни момичета, които след едно такова изживяване са загубили ума си, се намират в психиатрията. Дали, аз съм ходил по психиатрите и знам, някои от тях викат името на този, който ги е изнасилил и който ги е излъгал. Някой от вас, не знам дали ходихме заедно в Раздол. А, Раздол, да. Раздол е пълно с психично болни жени. Голяма част от тях са измамени, излагани, отхвърлени по този начин. А тия, които са го направили, къде ще се събудят? Къде ще се събудят? И така. Ако имате въпроси, питайте или допълвайте нещо към... Нека да си... Да, кажи. Кажи, бро. Ела.
Слава на Бога! Значи аз това откровение на тая сестра не го вярвам, че от Бога. Искам да призная, защото познавам аз в църквата, където служи в Каламата. Всички жени са с покривала. Всичко това важи в тая църква и много и жените. Е, та църква е в Германия някъде. Не знам къде. Аз където съм в Гърция. Да. Но там в Гърция всичко е с кърпи, с кровни облекла, без токове, без червила. Без всичко. Всичко го изпълнявам. Всичко. Като казвам всичко, не се съмнявайте, не преувеличавам. Всички са кръстени. Повечето от тях са кръстени със Святия Дух, има дарба на пророчество. И там закон няма. То като влезеш в църквата, самия Святия Дух, ти от присъствието на Святия Дух, жената, която влиза в църквата или мъжа, независимо, то усещаш, че си грешен, че ти Бог дава ум и разум да разбереш, че начинът, по който си обляка, не е добър. И те не го изобличават, ами то сам Бог ги учи, че това не е добро, първо. И второ, тая сестра, не го вярвам в небето, братя и сестри, при пришествието на Господ Исус Христос. Никой няма да влезе без бяла дреха. Всички ще влязат, дрехите няма, а горко ни, ако си влезем с такива дрехи. Горко ни. Това е една лъжа с различни откровения, които аз не го вярвам. Да не греша, нали може да греша, човек съм, но Бог не дава такива откровения. Божия дух, когато действа, Бог гледа сърцето на човек. Може да си най-добрия костюм, свидетел съм, обаче сърцето е самия дух, той човек те отвращава. Аз съм присъствал с такива хора, които облечени в костюм. Добре, сега тия... Това са лъжи. Лъжи, които така, опитват... А тия пастирки, които проповядват с обици като колски подкови. Еми пастирки, който ги слуша горко му, пастирки. Който ги слуша, ми той... Кой вярва? Къде пиши в това? Те за тех са дадени. Ма те. Да се покаят. Ама той за техната църква е така. И тя е била същата. Аз го вярвам, че е така. Че Господ я е съборил и е показал. Брат, виж какво става. Никой в небето няма да влезе без бяла дреха. Ама те не са в небето, ти си заблуждаваш. Те са в ада, бе, приятел. Вие така ли разбрахте, че те са в небето там и че дяволите им късат силиконите? В небето ли? Те не са в небето, те са в ада. Те са в ада. Димчо ми показа много често, той гледа руските там пастири, един много толерантен пастир. Неговата църква всичко може. Обаче той се разболява. Един ангел го хваща го душата и го закарва в ада. И той казва, ама да нема грешка. Грешката си ти. Тука ще чакаш страшния съд. Ма аз съм пастир, какво като си пастир. Тука ще чакаш страшния съд. Защото ти не говореше истината народа да се опомни, да се... Ама да бъдем толерантни. Да бъдем толерантни. Аз пък го вярвам, че Господ и го е дал. За да се събурат тия хора в тази германска църква и да се опомнят. Защото аз го вярвам, че е така. Че тия бесове си действат. Как ще се появиш, когато дойде Исус и грабне църквата, се грабва и ти си в къси панталонки и с токове 10 см. Така ли ще отидеш в небето? Или ти си мислиш, оп, като дойде Исус, получаваш белата дреха, сваляш тия дрехи и отлиташ. Така ли ще става? Как ни намери? И къде ни намери? Важно е къде ще ни намери грабване. Ако ли намерим греха, как ще бъдем грамотни? Как ще бъдем грамотни? При грех, при глас на архангел, Сърпа Божия,
Затова аз го вярвам, че е дадено хората да се покаят, да се опомнят. Не може това, което гледам и аз, нали, пеят и се клатат, опънати по дрехите им на певачките там, като артисти. Идва една мила сестра, естраден певец, и тук имам една певица, да не се сърди, ама тя редовно си ходи облечена както трябва. А тя, гърдите от майка тук. Брат Петре, защо Бог не ме? Кажете ли цели, аз се погледихме. С къса поличка, идва си на църква и Бог не я и цели. Кажете ли цели, Господ? Тя се погледи. Пред кого заставаш ти? Пред кого заставаш? И месеци наред идва на църква, идва долу на това идва обикновено, тук не съм я виждал да дойде. И защо Бог не ме и царя? Като се опомниш и ти и цари. И последния път дойде, ама може би беше настинала, увита, облечена като хората, нали, нищо да не се, да не се вижда, да не съблазнява никого. Не може, казвам ви, ако искате, вярвайте. Между нас идва тук жени с разголени рамена. И аз попитах, Господи, как виждаш тия сестри с разголени рамена? И ми дава в момента видение. Същите тия жени, тука ръцете им червей. И тука червей. Това ги вижда Господ. Това не може да е от Бога. Така ли, брата? От Бога ли е? От Бога е. Вижда ги като от червиви. Защо се е разголила в църквата? Каква е задачата? Да съблазни някой мъж. Така ли трябва? Святата жена. Бъдете святи, защото аз съм свят. Бъдете святи. Сега, някои сестри казват, че при Петър Велев на Сточна гара кърпата била пропуск. Значи, като ходят на други църкви, не си слагат кърпите, като дойдат при нас, си слагат кърпите като пропуск. Ама не ме интересува, бе. Ако искате, си слагайте кърпи, ако искате, се обстрижете, ако искате, си сложете перуки, ако искате, правете каквото. Мен не ме интересува. Но аз ви казвам, няма да намерите благоволение пред Бога, когато стоите с обици, с бойдицани коси, с начервени уста, на плескани усти. Пред мене такава жена е гнусна. Да не говорим пред Святия Дух. С силикон на устата, да прави ги като... То е грозно, то е отвратително. Така ли ни? Така ли те е създал Господ? Или ти се бунтуваш против това как си създатен и сега искаш да се направиш по-красив или по-красива или така нататък. Сега, това, което Ради казва, слава Богу, че в такава църква хората биват изобличавани. Така беше на времето по много църкви. Но църквата сега няма разлика между църквата и света. Облеклото в 50-те църкви такава радост. Един ден ме посреща една пастирска. Брат Петре, победихме. Какво бе? Свалихме покривалата от главите на жените. Е, голема работа сте свършили. Много голема работа са свършили. Свалили са покривала. Казва ли Господ жената да се покрива? Казва. Тогава? На кого сте угодили? На Бог или на Антихриста? Антихрист. Жената да мълчи в църквата. Проповядват ли жените по оборите? Проповядват. Къде ще се събудат? Знаете ли къде ще се събудат? Святи жени. Девици, които проповядват. С лепенки на устата. С лепенки на устата ще бъдат в небето. Тия, дето са проповядвали по оборите. И са проповядали в църква. Може да пророкува, може да тълкува, може да каже видение, може да каже сън, откровение. Няма право да получава, има Слово Божие. Жените ви в църквите да мълчат,
Кай! Ама ти си женобразец. Не съм женобразец. Не съм. Ако искате, слушайте. Ако искате, отпърляйте всичко това, нали? Некой ми го е дал. Зачета го и за съжаление, извинявайте, ама срамота е, опънати панталони и се опънал по дупето отзад и се върти. Какво е това? Това смирена жена ли? Свята жена ли е това? И половината и деколте, тук и гърдите от банка. И това свята жена ли е? Ама това няма значение. Облеклото няма значение. Има значение облеклото. Има. Ама, брат Петре, цар Давид игра. Цар Давид игра. Къде игра? Святая Светих ли игра? Къде игра цар Давид? Добре. Кажи, брат Петре. Аз искам да споделя нещо, което смущава в такива натуралистични описания за ада. Даже може да събарям вярата на мъжина. Това не може да отговаря. В Словото Господ Исус е посочил, е казал с няколко думи какво ще бъде ада. Всички тия конкретни, често пъти натуралистични такива описания на ада, като откровения, трябва да имаме едно на ум, нещо едно на ум, дали когато ги възприемаме. Не може, например, рязането на една глава или на пръст от ръка или нещо такова да трае вечност. Примерно. Сега, извинявай, че те прекъсвам. Да. Петромир, познаваш ли го? Да. Знаеш ли какво каза Петромир? Да. По цел ден ми реже ръката като с електрожен. Реже ли му ръката? Не му реже. Да. Обаче той пищи. Да. Той пищи. Да. И баща му, и хората от блока идват и викат на мама. Какво става, бе? Сина ми вика има... какво беше? Има... Нападение. Не нападение, а има криза. И го питам, защо пищи, бе, панталон този Петромир? Абе, ти не разбираш, бе. Абе, реже ми с електрожен, вика ми, реже ръката ми. Ама нема, бе, ръката ти е здрава. Ма тя е здрава, ама аз усещам как ми реже ръката. Това е духовна болка, Панчо. Да, това не е режане на пръсти. Да, това не е режане. По-скоро е някакво алегорично представление. Не е алегорично. Не, а то се чувства. Конкретно. Брат Пантелей казва още нещо много важно. Не може това да е за винаги. А Господ какво казва? Че няма срок. А вечността за колко е? Няма срок. Огъня им наугасва. Огъня им наугасва. Затова е страшно, да не попаднеш там. Но сега, чакай, има малко разминаване. Сега ада не е това, което ще бъде. Ще бъдат осъдени. Защото сега в ада са затворени хората, които са чакат страшния съд. Това, което руският пастир е изживял. Тук ще чакаш страшния съд. И той се моли и Господ го връща, за да говори на християните в Русия. Не сме се покаяли. Не сме се покаяли! Ще се събудиме в ада и там ще чакаме страшния съд. Не може да се влезе в небето с нито един грях. С нито един грях. Запомнете го. Непростен. Нема да те пусне никой в небето. Защото ако един грех влезне в небето, небето ще стане грешно като земята. Защото заедно с този грех ще влезе един демон. И той ще започне да изкушава ангелите и тия, които са в небето. Нема Господ да пусне нито един грех там. Не се заблуждавайте, нали, от брачното ложе на съседката, право
в небето. Ако паднеш и умреш там, направо се събуждаш в ада. Там чака страшния съд. Там сега ада не е това, което е огъня и не умира. И черва е, не умира, и огъня не угасва. Сега е затвор. Там в ада са затворени уния, които чакат страшния съд. Когато дойде Исус, той освободи, защото там беха и Мойсей, и Авраам, и Давид. Всички беха там. Той ги освободи и ги извади. И те се явиха на мнозина в Йерусалим и хората не го вярват. Ама е било така, аз го вярвам. Мнозина от светиите, старовременните светии се явиха на мнозина в Йерусалим. И сега, там е предварителния арест. И какво ще стане по-натам? И какво пише там? Ада върна затворените там. И те застанаха пред големия бял престол. Пред големия бял престол. Там са душите сега. Аз сънувах сън, ако искате го вярвайте, аз съм го описал, че се намирам в ада. И в една огромна, огромна палата такава, са надиплени душите на християни, на християни, запомнете го, които са завършили, и Святия Дух ми обяснява, завършили духовни семинари, богословски факултети, библейски академии. И цял живот са проповядали Евангелието и са служили в църквите. И не са повярвали във възкресението на мъртвите. Там. Какво казва апостол Павел? Ако няма възкресение на мъртви, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Празно е вашето богословие. Празно е, ако вие не вярвате в възкресението на мъртвите. И те се затворени там. И чакат. Чакат страшния съд, за да бъдат притеглени на везните. А преизпълня какво е? Е, няма ти преизпълня, едно и също ли? Преизпълня. Какво е преизпълня? Еми това е, преизпълнята е вече, когато ще бъдат хвърлени осъдените. Пред страшния съд заставаш, пред страшния съд и Бог преценява. Нали, слушали сте, кажи брат. Може да спомена името ми, че аз често цитирам 1 Тимотея 2, 1 до 5. Искам да поясня, че така бях насочен към трима библейски учители, Дерек Туинс, Уотчман Ни и Кенет Хеген. Те са царство и небесно. Няма ги тук. Едва ли са се познали един друг, обаче говорят по един и същи начин за този стих, като всички човеци те го тълкуват като започваме от високопоставените управници да се молим там. Даже един брат ми направи забележка, аз я приемам тази забележка, че като се молим за тях, трябва и да благодарим на Бога. Мен е трудно благодаря, как на теб ти е казано, на кръци крадливи, на лъси лъжливи. Обаче Господ трябва да благодарим. Ние благодарим, че Бог ги е дал, а в същото време Господ каза, че иска да са управниците и те за това казват така. Да, ходатайстваме. За тия, които не вярват, управници и които е, който сега говори тук, тук половин час, говорим за тия, които са отпаднали, които са мислят, че са християни, обаче ще се събудат там, където не трябва. И тези, които са в светлината, догадатай се за тия човеци, които и да отпаднат, защото Господ казва, ами, че иска да спаса всички човеци. Обаче не всички ще спасат, ако, примерно, ние не ходатайстваме за конкретно, когато знаем, че този човек еди какъв срещу си. И моля Господи, ти си дал пример такъв, че може да се моли само по един начин. Господи, привлечи го към себе си. Не да го благославяме, той да го привлече и да го доведе до кръста Христов, за да бъде спасен. И затова библейската политика е такава. Молете за управници, които да са
добро правителство. При това добро правителство, медиите, които сега бълват лъжи, няма да цитирам, защото не ги слушам, и измами с малко истина, молете, не съм свършил. Тези медии, това правителство ги застави, поне един час да има благовестие. Аз от това ме насърчава, Господи, подари такива, които имат страх Божий, милост към сиромасите и добра с правда и мъдрост от Тебе. Чудни неща, райски. Така, ние се молим за всички човеки, за паднали, за грешници, за отстъпили, за пияници, за какви ли не. Защото ако моя брат не е пияница, на някой друг брат му на е пияница и алкохолик, и той скърби за него, и един за други трябва да се молим. Ще се молим и за управниците, трябва да се молим. Бог да им дава мъдрост, които и да са. Бог да им дава мъдрост. Свети Теодоси Търновски се е молил за България, Бог да благослови България, да благослови царя, да благослови управниците. Обаче Бог не му чу молитвата. Той иска да ги благослови. Защото българският народ беше тръгнал след Бог погубил, сред голия Лазар, в пиянство и се налага свети Теодоси Търновски да забрани празнуването на как се казва тия празниците на селата. Защото когато има празник на селото, цялото село е пияно до един месец не изтрезнява. И той е забранил. Е, на такъв народ как Бог да го благослови? Еми, благословил го е, като му е пратил турците да го вкарат във ред тук. Да го вкарат във ред. И е спрело това пиялото. И това е било благословение за България. Турското робство е станало благословение. Иначе щели сме да изчезнем като нация. От това пиялото. Сега, ето, темата говоря, но го чух, Медведев, но задават въпрос. Ще се справите ли в Русия с алкохолизъм? Никога няма да се справи. Това отговори министър-председателя на Русия. Никога няма да се справи. Това е от векове. Руския народ е затънал в този алкохолизъм. И тогава какво да правим? Да се молим и за руския народ, Бог да го освободи от алкохолизъм. Да се молим и за българския народ да ни освободи младежите от наркоманията. Вижте какво, Бог е много милостив. Но, кога? Когато се върне блудния син при него. Докато не се е върнал, докато пасе свините, Господ е далече от него. Господ е далече от него. И ако някой от нас тук пасе свините на този свят, може да бъде сигурен, че ако дойде утре Господ, ще се намери при свините. Ще се намери при свините. Той трябва да се опомни, да се изтресне, да дойде на себе си и да каже, къде се намирам? Къде съм? Какво върша? Какво правя? С какво се занимавам? Какво се занимава? Бог е милостив. Да, милостив е, вярвам. Това, което Ради ми говореше тук за... Аз съм бил в такава църква. Като влизаш вътре, такава беше Божия църква. Там се отиваше и се влизаше по търлъци. Всеки си нощите търлъци. Събува си обувките отвънка, дрехите отвънка на закачалката и веднага на колене. Веднага на колене. Като почваме да се молим, да пада помазани. Тук също, когато се молихме, хората вика като Алилуя, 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 едва така се въртеше, Алилуя. Такова помазание. Такова помазание при... Но отстъпление. Директно ви казвам отстъпление. Задължени сме да го говорим и да го виждаме. И го считат за нищо.
Синовете ми и дъщерите ми блудстват и казват, че това не е нищо. Пред мен го казват. Идват пред мене млади момичета, 18 годишни, ученички, студентки и казват, че блудстват. Идват и студенти, ученици и ми вика, не мога да се върна, ми ще събудиш в ад. А, Бог е милостив. А, Бог е милостив. Ма не е милостив. Ще паднеш и събудиш в ад. И си ходи на църква. Нали? Аз съм го казал много пъти за тая, която дъщеря и се парализира. Ходи си на църква, пее си песните в 50-та църква на Бачо Киро. Спиш ли с девита? Спа. Нема и церен. Кога Бог ще ми цари? Кога се покажа? Аз съм се покаял. Спиш ли с девита? Спа. Оженете се, ама той не иска. Та не ги говоря, тук майки идват при мен и вика дъщеря ми, си има приятел, той идва у нас, спи с нея, тя спи с него и къде отивате? Къде отиват тия момчета и момичета? Ако стане така, както стана в Сирия и в Турция, ще си събудат в ада. Ама Бог е милостив. Нема нищо нечисто, нема да влезе в небесно царство. Запомнете го. Нищо нечисто нема да влезне в небесното царство. Нема да влезне. И ако малко има петно на дрехата ти, ще ти кажат там, настърни. Нали знаете, той е съд на тая жена, да и той е от Бачо Киро и Саново. Носиш ли нещо от този свят? Носа, там. Ти носиш ли? Не нося. Я да видим, нищо не носи. Ама нещо ти е закачено на гърба. Ма не съм видял, да си видяла там. Ти, дето вървеш след нея, видя ли, че е закачено на гърба нещо? Видях, каза ли? Не е казах, и ти там. Тя се събужда и вика, ма Господи, какво значи това? Значи, че нищо нечисто нема да прекрачи прага на небесното царство. Нищо! Не може. Небето е свято място. И сега, как се очистваме? Да се изповедим. С молитва, с кръвта на Исус, с причастие, с взимаме от кръвта и тялото на Исус, но взимаш като кръв. Ако го взимаш като символ, не си се очистил. Не си се очистил. Исус не говори за символи. И тук, понеже има спорове, нали, на мене са ми говорили пастирите, каква кръв, викаме? Каква кръв? Исус още не беше вика умрял. Още не беше разпадат на кръста. Още не беше разпадат на кръста. Коя е тая кръв? Кръвта на Исус беше на тайната вечера. Аз го вярвам, че когато Исус каза, това е моята кръв, той я превърна в кръв. Когато беше в Гецимания, неговата кръв течеше там върху поляната. И камъка е осеян с неговата кръв, дето се е молил. И аз отидах при този камък и коленичих, и когато коленичих ми изпълни сила и помазание, че тук този камък е осветен от кръвта на Исус. Неговата кръв. И това е неговата кръв. Откъде се взема кръвта в тялото на Лазар? Той е Бог. Тия пастири си въобразяват, че Исус е човек като тях. И това, което пастира може да направи, Исус може да направи. Но той е Бог, но той прави кръвта. И сега, откъде толкова кръв за 8 милиарда човеци? Еми, той я произвежда и дава кръв на 8 милиарда човеци. И ако не го вярвате, че взимате кръвта на Исус, нямате полза. Имате полза, вие взимате символ. Символа няма да ви спаси. Исус казва, който не пие моята кръв, който не яде моето тяло, няма дел с мен. Няма дел. Ама Господи, аз ходех там на църква и редовно се причастяваш. Какво се причастяваш? С символи. А, аз не съм символ. Аз не съм символ. Нека символите да ти помогнат.
Добре. Има някои нужди. Някои нужди, ако има... Ако има нужди, аз ще ги... Тук нема бележки. Интересна работа, този път нема никакви бележки. Но има този списък е тук, който аз ще го представя. Нали? Няма да го чета, само Господ го знае. Кажи, Владо. Да си представя моята нужда. Господ да ме... Господ Исус Христос да изгони от мен злите духове и да ми подари здраве. Амин. Владо, Господ да го развържи, освободи от всеки зъл дух. Възпален ми и шиясният нерв и моля молитвата, църквата да се застъпи в молитва. За голямата Бог. И шиясният ми нерв е възпален. И шияс. Кое? И шияс. На бойка голема. И шияс. Какво е това шияс? Бог. Най-големият нерв на човешкия организъм. Нерва. Нерва се е възпалил. Да. На кръста. Да, и ме боли. И те боли. А, кръка те боли. И какво застъпване не разбрахме? Църквата да се застъпи в молитва за изцерение. Да се застъпим за молитва за голямата бойка за изцерение. И тук са всичките тия хора, които сме ги около 350 души, за които се молим. Кажи, сестра. Малко по-силно. За моя син искам да помоля. Син? Син. Да. За вразумление и за обръщане главата към Бога и към истината. А нема да чуя. За разум. За разум. Колко годишен е? 39. Господ да го вразуми. Да, е да. Работи ли? Учи ли? Ами с депресия е. Депресия. Депресиран. Да. Добре. Братете, понеже тук ги няма, само двама-трима да споменам. Добре. Брат Коста ме търси през седмицата, аз го търся, той ми не може да влезе в връзка. Има някакви проблеми човека. Кой? Брат Коста в Германия. И не можах да разбера какви са проблемите, но понеже не съм го записал, го представяме Господ да му помогне по неговия начин. Освен това, брат Веско, споменаваме баща му и майка му. Сега в момента и баща му не е добре. Душевно. И майка му не е добре душевно. Той каза да изцели ума им. Аз не знам как се изцеля ум. Но има, освен физически, физиологически проблеми, баща му вече вери там, има и майка му също има духовни проблеми. Сестра Хилда за нейния дом и Маргаритка ми се обади. Очите и нещо има влошаване на зрението на Маргаритка от Люлин. И вече не можела да ходи. Маргаритка от Люлин, тази, която ти ми даде телефона. Тя ми се обади жената. Да се молим за нея и за... А Николай тук ли е? Ники тук ли е? Да, и тя иска да й се занесе, обаче Николай, ако е тук, да й занесе причастие. А, тук ли? Добре, че ме подсети. Тя ми показава, не съм го записал. Ама той тук ли? Не. Николай, че тук ли е? Дай Боже да дойде до края на това. Ами, добре. И последно за тази Виолетка, покаяние, спасение, изцеление, благословение. Също както сестрата има син, тя има син, тази Виолета, който не я слуша. Господ да покаже милост. И за Димона Маргаритка си най. А, Дима. И Маргаритка, но тя има с такъв син. Димо. Сестра Лида има рак да се моли. Тя е русиня. Русина, китайка, няма значение. Що бе сестра, се моли ви за нея. Ще се молим за тази сестра Лида. Ами, айде да ги прочета. Не се изправяйте, наведете глави. Аз ще се изправя, понеже днеска е специален ден. Имаме Господна вечера. Все едно. Литургия, Евхаристия. Добре, някой път специално да прочетеме какво представлява Евхаристията, литургията, защото протестантите не знаят какво говорят, а се подиграват с литургията. А, литургия.
и така трупат грехове. И така, Господи, смири се за всички тия люди, за брат Иван от Мрамор, за Виолета, наркозависима и хазарт, братова дъщеря на Иван, за Стефана биполярно разстройство, смири се за Петрана от Стара Загора, силно главоволие и слитовратеж, за Кънчо, майка му и брат му, за Ана, болна от Паркинсон, за Тодор, главоволие на трапчеви мисли, за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил, за Петя и цири коляното и окото, но най-вече те молиме, привлечи я към себе си и да те познай. За Мери, Димитър и Иван, и на Димитър внуче има проблеми и цири го Господи. Стоян и Таня, Стоян на Таня, депресиран, за Василена, за защита, Надежда и Виктор за успешна втора операция на тази бедрена става, Наско Деси и Михаил в Германия, брати Ради и Иванка, които са пред нас, Валерий Домичеда в Германия, Цветан Лиляна и Цветана, за съвършено и Церели, Методи и дъщерите му в САЩ, Василка за Ицерение, Георги, Нина, Иван, Хари, Кирил, Иван, Кирил, Хари и децата му, свещеник Димитър, Станка и Кирил, сестра Мария Штурм, децата и внуците, Никола Русица, синове, снахи и внуци, християнско семейство с сериозни проблеми, обадиха се, имат сериозни проблеми, това семейство, Господа си смири над децата им, над тях самите. Хавина, баща, майка, баба и дядо, Ана, сестра ми, Тодор и Кери, сестра Васки и сродници, Надка от Ловеч и Мела, Петя, щитовидна жлеза, Елия, щитовидна жлеза, сестра Гинка и Димитър, на трапчеви мисли в Божидар, Роси Ганева, щитовидна жлеза, Кичка от Хасково, депресия, брат Павел и Теодора, Йосиф, Хилда, Зелма, Израел, Русица, Йонка и Ангел, Юлия от Плевен, сестра Верка, висококръвно първолета, Димитър и Симеон, сестра Маргарита от Плевен, милост за Петка, дъщерите и внуците и в Добрич, милост за сестра Здравка от Божурище, слух, зрение и кръста, за Яна и семейството, Жоро и семейството, Кристина, Емилия, шизофрения, родителите Теменушка и Николай, да се откажат от тая релакса музика, уврежда дъщерите им. Сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина, чадата им, Антуанет, сестра Вани и дъщеряри, Норчето, Снежана и Тошко, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, Том, дъщери, зетови и внуци. Мило за брат Димчо, има главоболие, не може да дойде, сега не може да дойде, Пантелей, Теменушка и Христо, милост за Христо, пази го от света. Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Християн и Целени, Мария, Зарко, Емил, Русица за освобождение, сестра Виктория и родственици, благословени и спасени, Тервел, Йорданка, Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, сестра Йоана и сина и Кирил, сестра Цецка и Емил, децата и внуците, Николай за задумяване, Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, милост за Светлин, дом, чада и родители, милост за Бойка, Господи и цери, и освободи, а и премахни болките в кръста, в крака й, благослови дъщерите и зетовите и внуците, брат Теодор, Тодор и дъщеря му,
сестра Паришка за защита, а Виктор и съпругата му от Видин, Мария от Мексико, изцерени и спасени, Виолета, доми родственици, Стефка и децата Павел, Вяра и Ели, Бойка Колева, изцеление, благословение и работа, Светелина и Валентина, сестра Богиня, доми чедата, изцеление на Александра, Йордан, краката и говора, Мариана, Светелина и сестра й, Иван и Пепе и децата им, Илия, Вяра, Ала и Стефан, Томи, Теодор, Самуил и Вяра, Фикия, Симеон, деца и внуци, Мартин, покаяние и освобождание от наркозависимост. Султана, съпруга й, деца и внуци, Тодор Мачканов и семейството, свещеник Стефан и родственици, брат Петър и Милка и децата им, брат Иван от Чурек и семействата, Георги за изцерение от депресията, милост за сестра Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави, за сестра Красимира, освобождение и изцерение, сестра Галя, дъщери, зето и внуци, брат Петър, майка му и сестра Магдалена, брат Георги Секов, благословени и царени, сестра Елена Христо Емил Количеви, децата на Димитър Количев, Снежанка, Йоанита и Петко в Англия, брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството, Маргарита и дъщеря и Ана, брат Колева и пете му деца, Яков, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословени с подходящи съпруги. Сестра Снежана и дъщеря й, за освобождение и царение на Анелия, дух на страх. Сестра Добринка на химиотерапия. Сестра Калинка и царение на изцерение на Калинка и за Славяна. Димитър от Добрич, депресиран и майка му. Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра за спасени и благословени. Красимир и българите в Австрия. Брат Йордан и българите в Швеция. Калинка Ковачева. Валя, Веселин Стамбулджиев. Брат Николай и семействата. И българите в САЩ, Янка Христова, Иван Цеца и българите в Германия, Мария Штурм и българите в Хамбург, Веско за спасени и служени, Божидар, спасени и служени, Цонио за вразумяване, Руса, децата и внуците, Ели за работа и задумяване, Антонио, Елия и Теодор, Лили, освобождение и царение, на краката, гръбначния стълб, Весела, Румен, Ваня, Петър, Амира и Ростислав. Благодарим ти за изцерението на Ростислав. Иван за изцерение, Райна, Дом, Саша, Сашка и българите в Канада, Даниил, Таня, Иван, Кристина и Стракъна, Илия, Мариана и Яна в Правен, Иван, доми чедата им, Емил, доми чедата им, Георги, доми чедата им, Пламен, внуци, Рахила и децата им, Никола, Добринка и семействата им, Венислава, психично разстройство, милост Господи, милост за Марио Димитро, град и царе на сърцето и разширени вени и болки в очите, Кеман Александър, внук на брат Димитър, не говори, отвори, развържи езика му, Ганка, щитовидна жлеза, Алексей, за пълно изцеление, Десислава от червен брак, депресия, безсъни, заболяване на храносмилателната система. Емилия, дом, чада и внуци, Радостинка, дом и чадата им, Северина, Георги, Калоян и още едно момиченце, ама забравих му името, новороденото. Бог да ги благослови. Божидара. Божидара. И Божидара. Никола, 12 годишна детска церебрална пареза.
майка Мадлена, баща Николай, сестра Десислава. Теодора Незраща, майка и за спасение. Петрана, изкривен гръбнак, вече си го представихме. Сестра Елена, Боряна за училището в Уганда. Кристина, 12 годишна, 4 диоптера късогледство. Изабела, 13 годишна, 7 диоптера късогледство. Милка, 50 годишна обладана. Явор, Радка, Доротея и Красимира за освобождение от цигарите и алкохола на Красимира и Доротея. Теодора, Мариана и Кирчо Незрещи. Брат Юлиан от Благоевград и дядо му за изцерение. Брат Петър, Елмира, Ростислав, Румен и Ваня. Танел, Таня, Кристина, Иван, Къна, Иван, Райна и Сашка. Петър от Бесъни. Венцислав в Англия за съпруга. Сестра Виолета и брати Пено. Сестра София и брати Костя, наркозависим. Светомир и Снежана за дете. Манол и семейството му в Вакарел. Мария от един пелин за защита и пълно изцерение. Митко Царски от Пазарджик. Сърдечно заболяване и високо кръвно. Господ да го изцери. И неговия внук Сергей от Пазарджик. За да се намери другарка в живота и да го благослови Господ с всякакви благословения. Милост за Георги, Северин, Калуян и Божидара. Пак повтара се тука. Милост за брат Димитър Шишко. Милост за Естер, неговата дъщеря. Милост за Виолета и царение на щитовидната жлеза. Господи, ето ги тия люди, които ние ги четеме на всяко събрание и те молиме да запишеш имената им на небето, при Твоя небесен престол и да заповядаш на Твоите ангели да изпълнат волята Ти за тия наши брати и сестри. Благодарим Ти. И сега те молиме, Господи, да минеш святи душе от глава на глава, от сърце на сърце. Да ни изпълниш със силата си, да ни посетиш с присъствието си, да ни очистиш от всеки грех, пороси ни с Твоята кръв, очисти сърцата ни, очисти умовете ни. Господи, помогни ни да изправим живота си, сили ни дай да се противим на греха, на съвластните в този грех. Отново те молим за България. Не допускай бандити да докопат властта на България. Амин. Да, Господи. Издигни почтени мъже и жени, които обичат България. Амин. Хитреците ги разкривай, изобличавай и отстранявай от управлението на България. Молим те, Господи, смири се над България. Амин. Опази ни от катастрофални земетресения, бури, урагани, торнада, свлачища, наводнения и от вътрешни междуособици. Господи, помогни ни да оправим живота си, да застанем пред Теб такива, каквито Ти искаш да бъдем. Освободи ни от ледността, освободи ни от безгрижието, за ония особено, които имат деца и са оставили на произвола на съдбата дъщерите си и синовете си. Господи, помогни им да застанат пред Тебе и да викат за чадата си, да не ги погълне големия змей. Молим Те, Господи, сега да очистиш сърцата ни, да очистиш домовете ни, да ни помогнеш. Домовете ни има неща, които те оскърбяват. Помогни ни да ги свърлим от домовете. И всичко това, което те оскърбява, помогни ни да го отстраним от себе си. Молим Ти сега, помилвай ни,
очистини и осветини. Амин. С Твоето присъствие. Амин. Олей Твоя дух в сърцата ни на умиление, на скръп, на сълзи, да плачеме за греховете си и да не бъдем безгрижни, защото в час, който не очакваме, Ти ще дойдеш. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, светът от небесата, и се въплати от Духа Свята, и Ева Мария, и си само човек, и е растнал за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и Дух Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, умното се поглавяне и прославяне на Рада с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има някакво откровение, имате думата. Че има малко дрехи. Извинявай. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе, за да бъдат осветени. Освети тези дрехи. Освети людите, които ще ги приемат. Душе святи, докосни се с Твоето невидимо присъствие и освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Светия Дух заповядвам на всички болесни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ви е определил място и не се връщайте обратно. В името на Исус. Амин. За дрехите само имаш. Много интересно. Не е това да се качат стан, не е и курката карта, а има едно междинно това приспособление, което това, което на въртеното се намотава с една рамка. Че кръг. Че кръг. Е такова нещо виждам, че се намотава върху него и за дрехите. За дрех. Че тази изпредена вълна във вас се намотава. Ами вижте сега, молитвите отиват при Бога,
Бог ги чува. Вярваме, че всяка дума Бог я знае. Всяка дума, която ние говориме, Бог я знае. Какво ли молитви? Макар че не Господи, аз се моля, ти не чуваш. Чува! Обаче зависи от това как ще бъдат приемни тези дни. Господи, благодаря ти, че се изявяваш над мене грешни. Имаш дреката и Бог те посвеща. Абе я има полза, я нема, ама дай дреката да я сложа. Няма да има нищо полза. Няма да има. Всичко става чрез вяра. Добре, казвай. Така за Кеман Александър, този, който е в Америка и не мога да говори, внучето на Димитър, виждам една шарена змия, не много голяма, се движи. Шарена змия? Да. Има наследствена обремененост. Бабата на Кеман е пастирка, но тя си е зарезала мъжа и е тръгнал да проповядва. И я чух, видях пред Пърговец Белев, той казва, ти всичко зареза и тръгна да служиш на Бог. Зареза си сина, зареза мъжа и тръгва да служи на Бог. А тя не знае, че има внук, който не може да говори. Тя изобщо не е интересува. И сега ние викаме Бог милостив. Милостив е, разбира се. Милостив е, разкриваме една тайна за нея. Нейният баща е бил партизанин и по-натам да не ви обяснявам. Нейният баща е отишъл при патриарх Кирил, запънал му е пистолета и му казал дай ми апартамент. Има наследствено обременено. Какво да прави? Какво да прави? Това такава ли трябва да бъде църквата? Църквата от такава жена ли трябва да се ръководи? Църква не се ръководи. Когато е зарезала си семейството, не знае, че има болно дете, не знае, че сина и се вжел, тя е станала пастир. Всичко е зарезала и тръгна да служи на Бога. И Белев и Ръкопляски и вика, ето, браво, една жена, която зареза всичко и тръгна да служи на Бога. Съжалявам, че трябва да го кажа, но трябва да се говорят и. Трябва да се говорят и хората да знаят кой проповядват. Продължавай. За прочетените грехове. Виждам как всички нужди се разпечатват от принтер на листа. Явно Бог ги е приел. За изборите имам интересно видение. На високо вдигнат голям златен кръст. Дай Боже. Дай Боже. Бог да ви благослови. Знаете ли какво значи това кръст? Преди Втората световна война, 39-та година, в небето над Варшава се появява един голям бял кръст и цяла Варшава ликува и славят Бога. А кръста означава страдание. Над България я чакат страдания. Пригответе се, братя българи, за страдание. Ако това видение е от Бога. Това ни чака. Това ни чака. Народа не се кае. Народа не се кае. Благодариме на Бога, че има монаси, че има монахини, които денем и нощем се молят за България. Има християни, които се молят за България. Сега аз го повтарам, да ви втръсне, докато ви втръсне. 1981 година на 26 април, разпит и петък, съм събуден през нощта
И Господ ми е говорил и е казал, ставай и се моли. Станете и се молете за Русия и Украина. Записано е в малката книжка и царе чрез вяра в Бога. Ако имате, намерете го и вижте. Записан, 8 лист, раз 5 и 5. 26 април. Молете се за Русия и Украина. След 5 години на 26 април, какво стана? Чернобил. Гръб на Чернобил. Народа не се моли. Присмяха ми се. Нарекоха ме болшевишки агент, защото съм казал да се молим и за Русия и Украина. Не повярваха. Не повярваха, ма нема да повярват, защото те искат някой велик евангелизатор да дойде от Америка и да им каже, че е имал видение. А не то мърлю Петър Велев, че е имал такова видение, нали, да се молим и за Русия и Украина. Молете се за Русия и Украина, не само за Русия, а и за Украина. Бог обича и руснаците, обича и украинците. Но трябва да ви кажа, че повече обича ония, които страдат. Ония, които патят, ония, които страдат. Но не знаем защо го е допуснал. Защото има пролята кърва в Украина. 1 милион евреи са избити в Украина. 1 милион кръвта им вика за отмъщение. И в Русия, и в Испания, около 20 милиона евреи са избити през тия 2000 години. Бог ги е пръснал. Ама какво е казал да правиме с странниците, да им помагаме. Не да ги гониме и не да ги избиваме и не да ги преследваме. Не да ги преследваме. Молете се за България. Повтарам, знам, че не ме обичат за тия сънища и откровения. Да се молим и за България. Нали? Молихме си за България. Някой ми е дал една молитва за България. И преди, когато преди 30 години или 25 години, се молиме за България. Викаме и се молиме за България. И аз през нощта царувам сън. Едно поле, пълно с жени, с черни дрехи и с черни забратки. Как да ви благословя, българи? Как да ви благословя? Виждаш ли тия вдовици? Тия жени забрадени с черни забратки и черни дрехи. Мъжете и синовете са избити с българско оръжие. Продължава ли от тогава България да пълва и да произвежда оръжие? Да. Продължава. Да. Продължава. И с това българско оръжие се избива по целия свят, се избива народ. Обаче България, благодарение на това оръжие, е добре. Обаче ще дойде време, когато кръвта на избитите ще каже отмъщение. За това да се молим и за България. Не да произвежда оръжие, да произвежда домати и краставици. Как може доматите, които се произвеждат в Македония, да бъдат по-евтини, а в България да са много по-скъпи? Защо? Защото няма субсидии. Да, защото сме алчни за... Няма субсидии. Няма... Има грабители. А, има грабители. Едно време България търкуваше с домати и краставици. Да се молиме, сега не знам за тая пшеница от Украина. Тя сигурно е по-евтина, но е възможно да е по-хубава, защото пшеницата, която в България се произвежда, това ми го сподели един агроном на село, който беше председател на АПК-то. Пшеницата, която се произвежда в България, е фуражна. И затова хляба, аз го питам, абе, Богдане, едно време, като печеме хляб, абе, цялата къща замерише на хубаво. Защо сега? Отивам за хляб, като
фурната в Константин Фотиров, където живеехме, имахме фурна, като излезне хляба, опече се, цялата улица мирише там на хубаво. Сега защо не е така? Защото пшеницата, която се произвежда в България, е фуражна. Фуражна, това го казва агронома. Пшеница, която е за добитъка, за да се огояваме. Фуражна. И сега, ако тая от Украина е по-хубава и хляба стане по-хубав, тогава тая нашата пшеница, какво става? А, да ги измешат малко от тая, малко от тая. Важно да има храп, и да не мирише на хубаво, ама айде. Ама белия храп бил много опасен за здравето. Ами аз не знам, моят дядо ял бел храп, па живя 90 години, па другия ми дядо живя 104 години и ял все такъв лош хляб, па как е са оцеляли до 100 години. Така че и с лош хляб да ни хранат, Господ като ни дава здраве, не има страшно. Не бойте се. Друг, има ли някакво откровение? Кажи, брат. Така като говореше, 90-те е живял години и преди това чак си спомнах в началото на проповедта, ти говореше, че се са преследвали, искали се да убиват и спомних стиха, който Господ Исус Христос говори в Откровение 1 глава към края. И имам ключовете на смъртта и яда. Край. От него зависи. От него, когато той дойде и каже, иди ми донеси душата на еди кой си, къде ще си скриеш? Нема къде ще си скриеш. Но благодаря на Бога, че на тия години, все пак като стоя на Абона, благодаря му за здравето, за силите, за всичко му благодаря. И му благодаря, че ни дава възможност да си спомним за неговата смърт, да вкусим от неговото тяло, да вкусим неговата кръв. И аз вярвам и съм сигурен и знам, че ям неговото тяло и че пия неговата кръв. И неговата кръв идва в моите артерии, моите вени, минава през моето сърце и изчиства сърцата. Ако го приемеме с вяра, и то това е неговата цел на възпоменаването на неговите страдания и възпоменаването на неговата смърт. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благо угодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки веков. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Помоли се.